Отиваме на женски трип до Мелник. За една вечер. За една вечер. До Мелник, до Преподобна Стойна и до Рупите. Все още никой от нас не е била, освен Мана. Аз съм ходила на Рупите като малка, ама не мога да си спомня. Мана ще е нашия. Да, аз бях преди Мана 2 години. гид, Беше да. супер. Сега пак дано да е супер. И ще ви вземем с нас. Само забравих да ви кажа, че времето не го дават хубаво. Даже вече заваля. Но това не може да ни спре. Спряхме малко до бензиностанция, тъй като Йоана трябва да ходи до тоалетна през 5 минути. И пак продължаваме. Ние спряхме малко за почивка, тъй като нашата приятелка Велина, като види крава, и е най-щастливия човек. И сега видяхме крава и отиваме до нея. Приятелка. Чакай да видя колко е дълго въжето. А мокри кърпяме ли в колата? Да. Айде, нали да беше? Ай, отивай до кравата. Мама, шубе. Затова такава лоша. Давай втори опит. Ни гледа много дружелюбно обаче. Като цяло ние е много дълго въжето. Какво ще ми да прави? Най-много да те гризни. Ела. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ядосана е! Няма да сте приятелки. Храмът Свети Георги в село Златолист е известен с чудесата на Преподобна Стойна. Ослепяла на 7 годишна възраст, тя получава дарбата си да лекува и пророкува. През последните години от живота си тя живее в малка килия в храма, където лекува болни и предсказва бъдещето. Днес хората вярват, че стените в храма, както и вековното дърво в двора, са заредени чудотворна енергия, останала от нея. Затова повечето посетители вярват, че прегръщането на вековния чинар носи изцеление, а люлеенето на вързаната на него люлка помага срещу безплодие. Ние вече сме в Мелник. И сега да кажа, че на тази Преподобна Стойна беше наистина нещо много странно и просто спрях да дишам, помислих, че ще ми всяка спре си помисли, въздуха. че нещо става, че ще препадне, обаче след това като се споделихме, се успокоихме, че не сме само ние. И плакахме си. Да. Беше много хубаво, енергично и утре ще видим и при баба Ванга дали ще се почувстваме така. Да, сега търсим къде да обядваме. Ето ги, лелите. Чакай. На всяко място, което отидем, те двете имат по една лелинска снимка. Рекламно лице на Кока-Кола. Вече сме доволни. Да почваме ли? Колко смихната. То трябва да станеш. Истината от живота. Така разбираш, че храната е била много вкусна. Да. Ние се настанихме. Тук ни е банята. Ето го едното легло, отделено от всичко друго. Ето ги тези двете на младоженската спалня. Аз съм тук. И имаме една хубава камина, която няма да ползваме. И гледката и тя е супер. Значи, във всяка приятелска група сигурно има ето такива хора, като Йоана и като Велина, които предпочитат да си легнат, а ние сме дошли на екскурзия. Ма това не е вярно! Вместо да разгледаме. Те бяха легнали, вие може да ги видите сега. Да. Ма каква екскурзия? Как си? Това не е вярно! Не е да си почиваме. Да. Какво ще видим, че само? Какво ще видим толкова в Мелник? Ние сега ще го Ма разгледаме дошли сме да половин час. Еми да. И след това? След това ще Да, направим много нещо. ще обикалваме. Да. Къде ще ми
клеванка. Покъде? Много ще да Ще ли буриш? Трябва да стоим вкъщи. Та стая много има хора. Да, стаята супер. 4 легла на 2 на 2. Много добре. Айде, излизаме ли? Какво да правим? Гоем или Да ти кажа. Кажи колко си смешно. Писна ми от вас. Климатик са го направили на 30 градуса жега. А вие знаете ли колко е студено тук? Вънка 20 градуса. Да бе, да. 20. Да бе, да. Няма да вали До вечера, като се приберем тук, няма да сме като висулки. Добре, от вечера ще ви снимам как всички ще са панталони. Ние сме до Роженския манастир. Обаче май ще ни хване буря. Наистина ли? Как ще затворим, бе? Какво? Супер готино, яко и много откачено. Ама такъв назад не мога аз. Да се пусна. И аз така не мога. Знаеш как мога аз? Да, и аз го мога. Да, и така не мога. И така не мога вече. Мале! Прави да дигна за крака. Старата приходи си накарах. Балона се надувайте гъчета, да стане на парчета. Сега го плювна, вече това наплювна. И сега? Давай! Айде сега другия! Давай! Едно, две, три. Супер се. Златните момичета. Ма ти какво ти стана, бе? Как няма можеш? Да, бе! Как бъгна, виша? Какво стана, бе? Давай, Вече сме много изморени. Много са изморени, даже не знам аз как се издържа до вечерята. Да. вечерим след ресторант. Да, 6 часа Отиваме да си почиваме сега малко в хотела. Купихме си вино. Да, бяхме на шопинг, чакаме действото. Взима си от тези гочните чаши. И после отиваме да вечеряме. Чао. Ето я. Купи ли си чаша? Дай да видим. Чакай, сега че ме опаковаха. Аз Вижте какви готини. Чаш. Чашки има. Ръчно направена. Това бе. Когато не можеш да стоиш на едно място. Ние дойдохме на ресторант и Йоана пак направи глупост. Добро утро. Ние пак сме на маса. Пак ядем. Нещо да кажете? Закусваме и тръгваме. И тръгваме. Аз искам да кажа, че спах много гадно. Като цяло, да. Път спа толкова гадно. Аз спах, бе. Няма 7:40, като се будих, почнах да се върта и аз спомня. Леглата в Мелник са много неудобни.
С Велина ни се сващаха ръцете през вечерта. Не можех да правя да ми се свят ръце. Много гадно беше. виното с нощи не работи. Не знам какво е, ама гадно спахме и сега отиваме към рупите. Първо ще пием кафе и след това към рупите. Ние си тръгваме. Мисля, че няма българин, който не е чувал за рупите. Според вярвания, мястото притежава силна лечебна енергия. Известно е най-вече като родния дом на Ванга. На нас лично най-голямо впечатление ни направиха заветите на Ванга. Оставям ви кадри, от които може да ги прочетете и вие. Познайте Йоана къде отива пак. Това е нашата пикла. Ето, дами и господа, дойде важната част. Фотосесийката. Ето, нашия модел. Хората ни гледат малко странно, ама то не е за пръв път. Ние бяхме в къщата на Ванга и беше много силна емоция, но не беше по-силно от вчера, със сигурност. Това ще да кажа. Всички плакахме, а днес... Вчера се усети много силно енергията и много странно беше усещането, а днеска просто беше много хубаво. Днеска нямаше... Днеска беше по-интересно. Да, тежест. Имаше какво да се чете, повече за историята на Ванга. Много интересно. Всеки трябва да дойде. И да го усети. Да. И Йоана няма, тъй като ни се сърди. Не иска да участва. Да бъде в нашия клип и не иска да е блогър. Но нейното мнение също. Сега май ще ходим към Благоевград да се разходим по центъра, тъй като още е рано да тръгваме към града. И пак да ядем. 5 часа. Да, но няма да втоваме, но е рано още, да. има още какво да правим. Де си я каже? Много български, много по-добре изглежда. Ами, ние сме вече в Благоевград и познайте къде отиваме. Да ядем! Или ядем, или нищо даже друго, само ядем. И това е. Чуме си сладолет. Писна ми на мен, не съм ми писна да ям. Пак се наплюскахме и тъкмо станахме и сега пак отиваме да ядем сладолет в Йоана. Пак се яде. Не съм един час даже не е минал, сигурно. Пак огладняхме. Йоана пак напредади, пак ни се сърди, а ние идваме след това поленце да снимаме. И влога ни приключи, денския трип ни приключи. Да. Прибираме се. Да. За жалост, утре сме на работа отново. Най-гадното нещо. Имахме супер уикенд. И очаквайте Скоро следва женски трип, защото сме решили това лято да обикаляме повече места в България. Да. Чао! Чао!